И здравейте хора, в момента играем Need for Speed, както виждате от заглавието. Това е първият клип, който снимам с глас. Бях направил един друг, обаче когато го снимах, играта ме крашна и се бъгна и не го качих просто. Ще съберем пари за един пак, който ще отворим в края на епизода. И до тогава надявам се клипа да ви хареса. Започваме с клипа тогава, с карането. Ще играем случайни състезания. Ох, не. Какво такова? Да, вие учили сте, бе. Няма шанс. Обаче. Окей. Кора се прави. Както виждате, моите части не са лоши, ама не са много добре. И затова специално в момента за елит, за да се направим колата по-хубаво. Да се надявам да стане малко аз. Обичам да правите, обаче въпреки че няма смисъл. Виждаш той колко е бърз просто. Да. Последна позиция. От две позиции ще съм втора. Играем за парите. Ох. Не, тук преди нямаше стена, мисля. Ето е колата. Да го гледате. Маза с стикери на BMW. Найс. Най-доброто нещо просто, нали? Както виждате, не съм много добър шофьор, ама кой да се прави? Каквото такова. В дрифтовете съм по-добре, ама все пак тук целта ни е да финишираме, а не да дрифтим. Не знам някой от вас дали играл Need for Speed Underground, там се станат с дрифтовите. Ще за яко и тук да ги има. Охо. Този път за първи път минаваме. Не е за първи път. Тъй като го гледам, той има много преднина. Нямам шанс да го настигна. Дори да си го помисля не мога, освен ако не са боси някъде. Това ми е единствения шанс. Да, естествено. Надявам се клипа да не забивам. Вау! Виждам го на мапа. Пък какво от това? Не мога да го настигна. Той е с 599 оверал, аз съм с някакъв 553. Няма да направя същата грешка. Той беше до мене, кога стигна там, бе. Вау. Бърза кола. Тя ми се даде доста пари от това състезание.
перфектен дрифт. Ахе. В момента само можете да не видите, че отстраним булсовите. Не съм използвал хак. Съвсем честна игра съм играл. Всичко съм си го събирал от пакети, от тем подобни неща. Вау! Добре, не мисля, че дори ще успеем да финишираме. Да успеем. Не, няма да успеем всъщност. Но да опитаме се пак. Не. Никакъв шанс. Аз съм DNF. Вижте къде е финала! Карай. 9000, 9000. 20 000 кеш! Добре. Мисля, че имаме време още за още едно състезание. И след това така дългоочаквания пакет. И купираме и оверала. С 30 части, нали? Защо въобще мисля, че имам шанс? Не. Тук е единствено другите да ми помагат като се блъскат. Това ми е единствения шанс, хора. Този ме също праши като моите. Да ви кажа честно, и аз не знам какво ще купувам, какъв пакет. Пишите в коментарите дали колата ми ви харесва. Игра на First Person просто защото е по-удобно за мен. Не знам на вас как ви е по-удобно, но ми е по-удобно така. Три от 4. Настигам го! Ще го изпреваря ли? Изпреваря. Хей. И аз мога така, приятел. Знам ли тук е на коли, ама да го пусна все пак. Нищо не се знае. Ох. Ако трябваше съм четвърти да, мари. Не е никакъв проблем. Все пак това е доста яка игра, тегли са от Origin. Ако някой я играе и ако иска може да ме добави като приятел. Ето ми го ника. Яко, готино, добре. Ох, супер. И така да отворим дългоочаквания пакет и да приключваме с клипа. Карт пакс. И кой пакет да изберем сега? Най-скъпия ши. Трансмисия. Да видим какво ще се падне. Супер! Супер просто! Чакайте, аз имам по-хубава трансмисълта сама. Да видим. Сериозно?
Си едно сдах парите на вятъра. Хора. Това не е... Това е буклук. Да видим дали ще имаме пари за друг пакет. Не. Това е. Всъщност нищо не прежде да отворим един Крисмас пак. И някакъв друг, защото аз вече Крисмас съм отварял. И New Year съм отварял. Може би това. Франция. Добре, да видим какво се е паднало и приключвам с клипа. Опа. Хайде. Аз не погледнах какво се беше паднало. Има много гуми. Ето го! Това е! Да. Зеленички да ми бъдат. Най-често си променям колата. Има ачивмент за такива неща и аз в момента го изпълнявам. Имам Дашър, Франция, How are you? Ето го, но... Не, мерси. Дрифт Кинг ми харесва. И добре хора, ще се видим в другия клип. Чао!